Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с най-готиното предаване по най-готината телевизия. Тази вечер ще ви срещна с двама български рапъри, които ще ни разкажат за своето злополучно фермерско начинание. Като бях на къра, изведнъж ми се досра. Бързо спъкнах гащи, оголих си газа. А тъпото магаре, щом от заря ме видяло, чепа си надървало и направо полудяло. Какво бях започнал аз блаженото си ра, когато остра волка прониза ми газа. Гърба ми бе притиснат от костя са лъжки ми, и тогава аз разбрах, че магаре ме еде. Скъпано магаре, ти си педерас от цялата ми ферма, защо пак точно аз? Тъпото животно с огромния си меч, напълни ми газа, догоре с хереч. Какво е той магаре, бе, какъв е то спетал? Сега заради него си ръкат съм усвал, като чудна майска роза, моя гъс се разцъфтял. Обаче си мълча, че хайван ма е рибал. Опа, чубан рап! И на село е добре. Аз я, чубан рап! Що магарето и Добре, чубан рап! всичко тук е 6 със свинята спак на шест. Опа, чубан рап! И на село е добре. Аз я, чубан рап! Що магарето и Добре, чубан рап! всичко тук е 6 Влизам в кокошарника да събера яйцата. Гадния петел ма клъбна по мътята. Болката бе страшна, но веднага го настигнах. Зъбрата го хванах и в трътката го шива. Вчера кой няма ритна в главата, направо с резачката отрязах му краката. Майка ти тъпа конската иба, да ни е за един ден моята глава. Кравата загубена мощно са изстра и кофата с млякото напълни с лайна. Пана ми пердето и изкарах и душата. Млатих я в главата с правата лопата. Моята свиня отново се разгони, почината разкова и с двора ма подгони. Бягах 4 часа и останах без сили, а оная ма настигна, има и насили. Опа, чубан рап! И на село е добре. Аз я, чубан рап! Що магарето и Добре, чубан рап! всичко тук е 6 със свинята спак на шест. Опа, чубан рап! И на село е добре. Аз я, чубан рап! Що магарето и Добре, чубан рап! всичко тук е 6 Влизам в кошарата, овцете да доя, а куче с рогата ме нацепи в газа. Майка ти тъпа, овче да еба, още утре обещавам, че ще станеш с дърва. Връчетата из двора, майка им перната, сменя си е бабата ми тръската главата. Купих си въздушна пушка, сеща се нали, тресливите им трънки ще напълня с тъчми. Събаря рано, отивам хори марка, а вътре е жената с точилката ма чака. Еба ти живота бе, нема оправия, да не може за закуска, да изпише на ракия. Това бяха Иво Доктора и диджей Попа, които ни разказаха една наистина поучителна история. Гледайте и на вас да не ви се случи същото.